Yeah, чама искам. Така, стила си тук да кажа, че аз дълго няма да правя. Правя този клип за една приятелка, защото ме мързи да пиша. Диана, тя слушай колко съм проста. Значи, нали, аз тръгнах с Анастасия към гарата и с Добив. Оттам обаче те не се качиха. Аз се качих на рейса. Реших, че не се тръгва към Поморие. Качих се, слязах на това след колелото, малко по-нататък има една спирка, къде се качват английската. Слязах там. После видях, че 211 минава. Хванах 211 взех пак на карта. Става ми известката тъпня и така май ще се върна обратно, тъкмо да бъде, че да падна от английска. Окей, пак стана 211, пак до английска, спирката. И стана малко толкова тъпа история. И после си си добре мисля, добре, за какво се прибра една се чакаш, аз казах, ох ми, аз надях някой друг да влезе тръгна, ама той не влезе, както и да е. Не се надявах да дойде, ама той нещо ми се направи на интересен, да, няма значение. И защо не познал кой е Степанов, защото не беше нито в 15, нито в 2015. Просто в най-скоро време, че се развикам. Който и да е, той се знае. Че човек дразни ме супер много, хипер много, защо не си паща рейсовете на време? Кой чака 3.15 ли? Знам, че е много се пара така. Защо не ни паща? Не, той не знае, но аз да ти кажа, че много ма дразни така как прави, защото аз искам да го видя, пък той не се качва. Някак празно. Не, много се обясних за предчувства. Нещо много стана в подробности. Между другото, камерата е наобратно, защото съм набала на компютъра и тук всичко е хаос. Някакви тушки се ради са ми отворени отгоре, направо не там кой къде е. Иначе моят компютър ще да пее. Окей. И лягам да спа. 8 часа е идеално. Вече лягам да спа, защото съм тотално за психото съм човек. Не съм толкова изморена и станах като една песен. Аз съм като труп, ни картина, нито звук. Така беше. Същата работа съм и аз. И е толкова неадекватно за женки, че нямам думи. Колайдите, утре ще много тъпсам.